Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. Искам да ви поканя на безплатния ми вебинар в Active Trades, системи за търговия. Датата на провеждане е 15.03.2017, 18.30 часа. Това, което ви трябва за участие, е само регистрация на сайта на Active Trades, страница вебинари, регистрация, и след това ще може да участвате, така че запазете си своето място. За какво ще говориме? Защо трябва да имаме система за търговия? Защо трябва да имаме система за всеки тип пазар? Как аз определям типа пазар? Каква стратегия е подходяща за всеки тип пазар? Какви стопове са подходящи за всеки тип пазар? Това е доста интересно и смятам, че ще ви е доста полезно. Защо? Защото да кажем, че в момента при евро долар цената е в рейндж. В такива случаи е добре да търгуваме система за конкретните пазарни условия, система за рейндж. До семинара ще научите какви стратегии са подходящи за търговия в рейндж. Ще научите какви стратегии са подходящи при възходящо движение, нисходящо движение. Затова темата е доста интересна и считам, че ще ви е полезна. Заповядайте, регистрирайте се от сайта на Active Trades. Ще се радвам да ви видя сред участниците.